Как се казваш сервера? Метеорит 50 евент. 123. Добре, значи това е спална. Посмисъл на спит. Да, виждате, че е хубав. Този клип ще го пусна в неговия канал. Абонирайте се за него и за мене. Също така, който играе Clash of Clans може да джойни в Team или Team Bulgaria. Така, това беше спална. Warp Enchant. Всичко това е правено от Метеорит 50, неговите приятели, аз не съм се включвал. Аз се включих само в Paintball, който един тапанарен грифна. Да. Сега. Така пише се Мъра Бомбастик. Всички му дайте хейт. Ще изпати... Ето го евента, той си... IP-то не. Линка ще го сложим, за да го грифате интернета му. Той е динамично IP, така че. Дай. Така, това е евента, втория етаж Метеорит 50 го прави на ръка. Това е трейда, който един негов приятел направи, как се казваш? XXL ли? Да, XLEX. Много е хубав, на мен лично ми харесва. Сетнал ли си го? Да. Warp Nether. Warp Nether направо трябва да го сетнеш в Недъра, да ти кажа честно. Тук няма нищо яко. Така. Така. Paintball обаче се разрушил world-а. Не се е разрушил. Това не се е разрушило. Да, така. Опа. Какво стана? Не знам. Омага. Бам. Чакай, пази се. Така. Опа. Значи Paintball аз съм го правил. Напиши топ. Кой е тъпанарен го е направил? Може да се натисна 10. Мапа съм го стеглил, обаче Paintball аз съм го правил лично. В минигейма. Така, Warp. Трябва да го видяхте, пак ще ви покажа. И така, сервер е направен за 90 милиона човека. Да. Ако не ми влезат много хората, евент направо... Така, значи... Евента ще има от 2 часа след това, ще направя някой да... IP адреса ще бъде в описанието, след като стане статичен. Да. Също така, някакъв тъпанарен ще звъни. Ще ви да му напиша, че снимам клип. Да! И това беше от нас. Бай-бай.